Здравейте, приятели! Аз съм Залайпари, днес сега Майнкрафт Майнер епизод и аз не знам кой. Така да започваме. Как виждате, може да забелязате с пака. Ако ви харесва, пишете в коментарите. И ако искате, ще ви го покажа. Ако искате, ще го таковати. Там едно зомбинце. Така. Евгатици. Аз ще го бия по газици. Но няма никъде хода. Що нямам нищо. What? Вече знам, що нямам нищо. Ау! Майкато! Майка му! Тъпо зомби! Какво съм му направил? Не мога, знам. Какво съм му направил? Той тъпо зомби, да ти иска ма уби. Значи, досъмяйте ме те. Те скоро ще изчезнат. То има много скелети и работи. Значи хора ще прекъсвам, ако стане ден. Така хора, върнах се и чудна новина. Щях да умра от един крипър. Но, щях да се самоубия, за да им храна, но... Това е много забавно. Да взимайте мета ни. Само това се... Само туз. Да, и легло щях да си правя. Щях да се правя. Тоест ще ми тя е малко търво. Така. Шко. Паси бе тука. What? Що не мога да сложи леглото? Къде се служи? Не може да спим. И тук има още малко пък жоли. Ще ги сложим тук. Клипа е 3 минути. И сега... няма да излизам. Вънка е хаос. Тук чакайте. Ще направя едно нещо. Както виждате, ако искате текстур пака, долу на описанието ще пише как се казва и от кое е свален. Текстур пака няма да има линк, ще има просто, как се казва, текстур пака. И така, ако ви хареса, си го служите. Колко е клипа 3 минути. Тоест хора, какво щях да правя? Забравих малко, ще си покопая расти. Расти като здрасти. Качваме в къщата ни. Поне да не падам, поне да падам на мекичко. Ливаме и това ще бъде край на епизода. Но да видим се къде ще ме спални. Добре, ако съм заклещен. Заклещен съм! Тук. Да, и тук става. Това ще бъде край на епизода, надявам се, вие са ви чао.